Ами, пичове, от сега нататък този канал няма да изглежда така както изглежда в момента. Трябва да си призная пред вас, че може би допуснах грешка, когато преди една година създадох поредицата едно на едно и започнах да публикувам подкаст разговори в канала си. Всъщност, да направя едно, това, едно такова интро, че това е нещо, което супер много ме. Развива умствено, срещам супер интересни хора, супер съм щастлив, че имам възможност да си говоря с такива фантастични личности, очи в очи за два часа. Това е нещо, което малко хора имат като възможност. И наистина гледам да каня само достойни хора за, за уважение и със сигурност хора, които дори да имат някакво а, различно мнение от мен аз ще им дам възможност да си го изкажат, па ако трябва ще поспорим, ако трябва пък няма да съм съгласен с него и така нататък. Не това е това важно. Това ви го обяснявам, защото напълно осъзнавам как от тук на сетен трябва да намеря някакъв баланс между това, което вие харесвате и това, което на мен ми харесва, защото когато правя само индивидуални видеа, аз се чувствам самотен Когато правя подкаст разговори, пък най-вероятно огромна част от вас, поне така съдя по някои коментари Си мислят колко е хубаво, когато аз съм правил едно време някакви по-забавни видеа, по-сатирични, ако щеш, които са били предимно индивидуални и така нататък. Така че просто реших от тук на сетне да има баланс. И този баланс ще се постигне с една много сериозна промяна, която просто е неизбежна за канала ми. По простата причина, че в момента алгоритъмът пичове въобще не е на моя страна. Мани най-малко. Каналът има 180 000 последователи и последните видеа се гледат от някой път няма и 10 000. И това е защото аз просто изнасилих алгоритъма. Очевидно от а, безпокойство и от страх, какво ще стане, ако си създам втори или пък трети канал. Започнах да публикувам подкаст-разговори, после изрезки от подкаст-разговори и стана един тотален мишмаш. Да, много хора ми казаха да не правя а, отделен канал, всичко да бъде в един, но виждам, че от тук на сетне просто стигам един момент, в който това не мога да го продължа. Просто не става. Просто не става и не мога. И трябва да направя това много тежко решение да направя не един, два отделни канала, без преувеличение. Тук става дума за абсолютно отделяне на различните видове съдържания, защото когато съм ги слял, то е станал един тотален кюрлюгю вече и в момента наистина алгоритъмът ми подсказа, че аз трябва да направя нещо. В основния ни канал, Чефо. Този тук в момента, в който гледате това видео. Аз отново ще се върна към а, забавни индивидуални видеа. Максимално ще коментирам неща, а, за които ме е грижа. Може някъде просто да правя дори brain damage реакции на някакви простоти в интернет. За съжаление, алгоритъмът ти подсказва, че това трябва да се случва. Защото подкаст разговорите, както знаете, те са малко по-сериозни и изискват малко по-задълбочено мислене. В същото време те няма да отпаднат. Напротив, те ще отидат във втори канал Чефо Подкаст. Без Майтап. Там ще публикувам всеки нов разговор. Много се надявам, това да е началото на един канал, който да изкара 200-300-500 епизода дори само единствено дълги подкаст разговори. Така го реших. Имах колебания дали да не ви слагам и така наречените изрезки и откази от тези разговори в същия канал, но това с дублирането на съдържанието малко ме е дразни да ви кажа. И реших да приложа схемата, която се прилага в абсолютно всички подкасти на запад, просто да си направиш трети канал, само с изрезките и отказите, най-интересните моменти от подкаста, разговорите, той ще се казва Чефо Moments. В България има няколко такива опита на, на други подкаст канали да си направят отделен подкаст, отказ канал и това не е сработило. Но това мен въобще не ме вълнува. Аз искам да знам, че енгейджмента и алгоритъмът ще е на моя страна, когато хората се абонират за това, което искат да гледат. Защото наистина, когато канала ти представлява една, една а, тотална плеяда от различни видеа, става много сложно за алгоритъма да ти предлага нещата. Останови го просто по трудния начин. Сега предстои нещо още по-трудно. Те първа да се гради аудитория, те първа да се градят сабскрайбъри в останалите два канала, но това е нещо очевидно неизбежно, през което трябва да мина. Може и да трябва да ви се извиня за това, че ще ви се наложи тези хора, които гледате всичко от мен, да се абонирате за още два канала, но в крайна сметка е по-добре така, защото така наистина ще мога да изчистя нещата и вие като си влезете в Чефо Моментс, знаете, че ще гледате само интересни части от подкасти. Като влезете в Чефо Подкаст, знаете, че там ще са дългите разговори, Целите такива, а като си влезете в Чефо, това ще си бъде изначалното, развлекателно съдържание, с което, разбира се, аз съм и станал по-популярен в YouTube преди 2-3-4 години. Неща, които до известна степен съм надраснал. От друга страна, просто трябва да, да играя по тези правила на тази игра. Трудно мога да се чувствам окей okay с толкова синтезирана информация, какъвто е подкаста понякога, синтезиране на смисъл дори. Поне аз се старая нашите разговори с гостите да не бъдат някакво разтягане на локуми. И имам нужда да имам и нещо по-лековато. А интернет в крайна сметка е за това. За тази дума ентертеймент. Проблемът с тази дума е, че повечето създатели на съдържание приравнявате ентертеймента с пошлост, с липса и отсъствие на вкус и така нататък. И не може всичко да е ентертеймент. Хайде тук, хахо да се забавляваме. До тази мисъл стигнах преди известно време, затова пожелах и да си направя и подкаст по рейца. Но от тук да сетне, ще ми се наложи да се върна към това, което съм. Ще ми се наложи, защото виждам, че вие искате това от мен. Има хора, които следят подкаста, има и съвсем други хора, пък които следят само индивидуалните видеа. И аз реших, че това са едни и същи хора, а то далеч не е така. Има едни хора, които си гледат индивидуалните видеа и други хора, които си гледат подкаста. Така че дайте ми едно рамо, ако сте фенове на подкаста, съответно да се абонирате за Чефо подкаст, да се абонирате и за Чефо Moments, за да гледате интересните изрезки. И от тук насетне съответно и известията ви от канала Чефо ще бъдат малко по малко и това от друга страна може би ще е добре, за да може най-после да вляза в алгоритъма и engagement рейта на канала да се повиши. Така че това е нещото, до което стигнах като извод. Трудно решение, дълго отлагано решение, но то е малко като изрязването на тумор. Ще боли, няма да е приятно, но в последствие организмът ще се излекува и ще може да тръгне нагоре. Така че трудът продължава, скъпи приятели, за вас нямам никакво намерение да спирам. Ще натиснем здраво с а, моя екип от тук на Сетне. Така че приятно гледане на Чефо Подкаст, на Чефо Момент. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Знаете Кой. Това е каналът ми. Знаете Кой. Смисъл има. Чао.